И ще мине тази мисля, където да мина с нея и ще пробвам да я видя. Ако не я мине, живи здраве. Ако мине, живи здраве. Ай, сега то. Подавете, харесайте с приятели и да продължаваме към клипа. Продължаваме да мине клипа. Значи, миналия клип, може да минам само една мисия, ама този път този емигрант ще могат да минат тази глупава мисия. Добре. И този път се справя много добре, ама съм пил много добре се справя. Така че няма проблеми. Особено като съм пил е много добре. Ето, значи пих едно уиски и една ръке и много добре шофирам, бе. Така че ето, мега добре шофирам. Шофирането е перфектно. Да, точно по нощите, брат. Здравейте, шоста. Не бе, моля те. Моля те, ме чуй сега. Моля те. Добре, разбрах. Ще трябва да помня да стрелям хората. Самите, които пазят. Не, моля те, чакай ме. Чакай първо се кача. А покрив. На покрива сме. Ай, застрелвам ги. Аз мисля, че това е добре. Е, мама ти, маса дала, къде се появи, бе? Къде точно се появи? Как стана тази работа да се появи точно там? Беше най-добрият план. Може да го направя пак. Гати беше толкова добър план, че нямаше на къде. А то нашия реши да умре. Емигрант. Къде ми е емигрант? Добре. Провалих се. Минах между камиона и между това. Това беше добро до някаква степен. Ехе, а не го видя и не го видя. Добре. Ай сега, втори опит, втори дубъл. Минаваме. Опа. Този път ще се справим. Ма всеки път през нощта го правим. Що през нощта искам сутринта да го правим? Не през нощта. А трябва да е през нощта. Добре, бе, разбрах, искам ги гръба вече. Оня, как умря, не се знае. Добре, абе,
Знай. Аре, застрелвам ги. Къде е течията ви, не мога. Аре, бе, мигранта къде е? Мигрант. Ето го е мигрант. Пау! Един път, айде, умира. Гледайте се. Гледайте. Лас Карго ще падне. Ево, Титаник потъва. Бягай, емигрант! Емигрант, бягай оттам! Бързо, бе! Бягай, бе! Аре, бе! Ай, по-бързо бягай! Ама не моля да бегаш колко бързо. А, спаси се. Ето Титаник потъва. Титаник потъва. Не, Титаник, ама как че да е, Титаник потъва. Най-важното нещо, че Титаник потъва. Той ми върна 150 хиляди лева. Браво, не. Жив и здрав да бъде. Опа, чакай, това не го видях. Сега отиваме към S. Добре. Много добре се справяме за момента. С емигрантство свършихме перфектна работа. Аз му дадох 100 бона, той ми върна 50 хиляди. 150 хиляди отгоре. 50 бона отгоре. Това е емигрантът. Добре. Окей, сега отиваме към следващата мисля. Последния, кое е? Ти си моя любим човек, който потъна Титаник, който разби Титаник с това емигрант. Няма проблеми. Ама Титаник потъна, защото аз ги пребих, аз го убих. Абе, разбирам те, аз съм най-добрият човек, бе, аз съм отделен работа, знам. Сега да видим. Добре, беги. Няма да имам Мерцедес, защото не искам Мерцедес. Другия е Титаник. Това е. Аз до Марина. Перфектно направих ситуация. Тук беше това глас да се знае, обаче не. Отиваме, тестираме. Ти не ходиш, няма пише на пътека, ти нашия ходиш по съответно точка. Къде ходиш ти? Също не е. Айде. Беше ми много интересно какво ще стане. Наберем ли ще го правим, какво ще го правим, не знам. Какво дуп. Аз се обърнах, не мога да повярвам. Опа. Давай, слушам. Добре, разбрах се. А как се казваше, бе? Аз забравих как се казва.
Забравих как се казва Маринела, Мерседес и беше, как беше? Мисля, че Мерцедес беше. И, Продължавам. Как беше тази песен? Първа майка ли беше? Как беше? Не мога да се сета. Пак мисля, водач на кораб излиза някакви две кукушки, ама както и да е. Да, помина през това, ще е страхотно. Е, добре, това беше признак като добро, ама пак. Добре, къде кола ли? Какво ще правим? Малък чат. Окей. За те докарам до тук ли беше? Не, търчат. Може би да гледам. Само да докарам до тук. Да ги докарам до тук. Добре. Гледай, просто, разбирам какво се случва, няма да ти бъде. Пари няма, няма ми нищо. Хубаво е, разбрахте. Знам, че организираш нещо, което аз трябваше да те закара. Мафия ли казва? Мафията с... Ето сега ще видим мафията. Ще протестирам срещу Бойко Пеевски. Е, ще протестирам срещу мафията, даже дори май ще ги убием сигурно. Не знам, но трябва да видим. Ето ме. Отивам с най-бързата, най-хубавата кола. Опа, бегайте бе, опа. Добре, това не беше предвидено, но както и да е. Това не беше предвидено. Добре, разбрах какво искаш да кажеш. Просто, опа, ти не мога да плуваш, аз мисля, че можеш да плуваш. Гад ти. Още път, не, добре. Този път няма да го правя. Айде, тичай. Айде, толкова, което караш. Може и с... Няма къде да спра ли, бе? Точно така трябва да става. Няма къде да спра. Не мога да се врежа в това. Ето. Как? Ако мога да се кача, ще е супер. Ама дали? Мога да се кача. Мога да направя едно друго нещо. Абе, бе, дай назад. Всеки се наша да ти дай назад. Добре, даваме назад. Окей. Ето, това стана. Моята идея стана. Супер. Живеем тук и трябва. Моята идея стана. Супер. Окей, значи идеята ни стана. Имам само снета. Много ясно.
Абе, помолиш по-бързо. Стигнем до колата и да мога да взема мисията. Добре. Искам да взема малко, ама не знам, ще да стане. Как да стане? Добре. Абе, по-бързо, бе. Давай газ. Газ, бе. Давай газ. Чакай, вътре това влезна, водата. Сега да видим. Какво ще стане? Къде трябва да хода? Ами интересно. Чакай, в хората ли? Я да видим дали ще мога да ги. Опа, това не беше предвидено. Хищ не беше предвидено. Добре. Окей, вече разбрах как става стават неща. Те не могат да стъпи по-ниско. Аре, мафията, мафията, мафията. Ако това мога да скажеш е добре. Не мога да скажа. Нищо, но е така. Е първото място. Добре. Дайте коли да стане. Или? Е, ще ми трябваше. Точно така. А, а, а. Я мозък, какво нещо. Не, ще я купя. Добре, ще му купя. Подводим полиция. Добре, добре. Тъй, как мога да ги гръмна? Полиция, не мога да става. Само ми дай да си мина мисията и това. Да не помре.
Vocês estão frios, tá vendo? Né? O quê? Eu tô só. O que eu queria? Olha isso, cara. É tu quer ser preta, cara? Dora, é? Só tiro da vida, vamos ver. Shopping BH. Pega. Dora. Olha isso, rapaz. Sei que pensar gosta de formar. É que na estrada, faz tudo esperar. Talvez livro não. Já, né? Mas, missa tipo, quanto? Exastrão. Exastrão. Não é? Sabiste com chapa? Opa! Errei, que coisa dos brasileiros, senhor. Perfeito. Está todo perfeito. Não é? Temos o sítio, velho. Temos o sítio inteirão. Vamos lá. Não é? Ok. Esse é o teu Pedro. Ah, essa se pode ver. Você acha que esse pode ver? É que ele vai tri, é excesso frane, oder é pés quebrado. Isso eu tô com esse tempo de frane. Então, esse excesso, esse verão, pés, é de que essas varas, esses tri, verão, pés, é tudo. Verão, pés, verão, pés, tripulha. Do verão, é que é, ah, é, tô sobre, o bicho, verão, pés, até de verão, quer dizer, verão. Proszę o proszę, że to misja.
Ето ще трябва много време да стигна до... Добре, точно, отлично. Валите... Не искам. Как мога да отида до това? Ага, ето как мога да отида. Тъй, а, по-друго, дайте автомобила, дайте автомобила, дядо, че трябва да отида до това, до другия град. Добре. Какво ще да направим? Бегайте, къде да се чеше? Защо не се сечеме? То така се сече. Не мога да го направим. Е, така се прави. И чакай се плата да гръмне, бег. Може да това. Добре, да разбрахте, че иска да взема, ама трябва да взема. О, вот си ли са? Я бабата носи някакви рози. Добре, затова че е долу, тъй, опа, той сме. Влизаме. Добре, бе, разбрахте, бе. Отървали. Моя брат, бе, това брат, моя ще бил това брат, моя. Добре, че бил това брат. Разбирам, какво е брат. Добре, ще трябва веднага, няма проблем. Добре, долу веднага. Окей. Аз за време ли стига, да. Какво за време трябва да отида? Е? А това оръжие ли са? Какво са? Не. Бе. Добре, добре. Значи ще трябва да си вземем оръжие. Аз си взема оръжие. Има някакво оръжие. Ето, къде е? Добре. Добре, стигаме с тема. Добре, разбрах, че искаш да кажеш, ама не. Добре.
Kalash, Grande Kalash, Doraemon. Acho que essa porque era. Ok, dois para que tava aqui. Verdade. Diga. Ah, que gato outro ponto. Zero outro ponto. Doraemon. Gas. Gas escuta com a voz. Aí a gente tudo com o de quantos. De quantos. Doraemon. Ora, estou a ver bem assim. Vou fazer as operações. Vou fazer. Giz assim. Cara, essa praia. Putz, está-se para ver. Doraemon. Então, siga. Tá bom. Tá bom. Esse para cabeça. Ah, é tu. É para. É de dentro. Ela vai as pessoas estranhas. Vai as luzes estranhas. Não, né? Perde luz estranha. Deixa eu tocar. Ela vai daí. Não vai tocar esse vento. Nunca tomei, nunca tomei gelo. Não vai ter esse vento. Nunca tomei gelo. Ela não é mais calma. Ah, é tu. O vivo. Tens de ter estranho o vivo.